18 000 евро е картината и около 5 5500 евро са трите подноса, принадлежали на княз Александър Батенберг. Това заяви пред журналисти министърът на културата Боилбанов след завръщането си от участието в търга във Виена. Припомняме, България откупи портрет и ценни предмети, принадлежали на княз Александър Първи Батенберг. Закупените предмети са най-известният оригинален портрет на княза с царски инсигнии от художника Карл Дилиц и три подноса, дарени от жителите на Русе Ловеч и Берковица по повод началните години на неговото управление. Закупените предмети, принадлежали на княз Александър Батенберг от търга, все още са в аукционната къща и днес ще бъдат заплатени. Реставратор ще помогне за опаковането им. Министърът не знае кои са частните колекционери, участвали в наддаването, защото мнозина колекционери участват чрез подставени лица. Тя е една сложна обстановка, много интересна. Аз бях вътре в търга. Реално аз надавах, заяви министър Банов. То уточни, че като държава не може да ползваме подставени лица. В самия ден на търга били пуснали сух, че имат малко пари и се явяват символично. Това беше целта, за да не вдига цената, каза откровенно Банов. Мнението му за участието в аукциона е... Това си е сериозна надпревара. Един от основните проблеми е това. Когато се обяви, че държавата ще влезе и е подготвена да плаща, цената може да се вдигне в пъти. Предложението за участие в търга било на Национални исторически музей. Това са предмети на държавността. Това са подноси, с които са го посрещали. Като естетика, картината е невероятна. Тя има такава мащабност. Този портрет то го е правил с кълпак. Не е случайно. Той е участник в освободителната война. Преди 10 дни в Министерството на културата били уведомени по няколко канала за готвения търк с министър Горанов взели това решение, но с условието да не се афишира. Всичко излиза към 80 000 лева за Банов. Припомняме, че Александър Батенберг е княз на княжество България в периода 26 юни 1879 до 26 август 1886 година. Волята на родения в Италия немски аристократ с френска кръв е да бъде погребан в България през 2019 година се навършват 140 години от избирането на Александър Батенберг от Великото народно събрание за княз на България.